се скъса. Това обяснение произлиза от лъжето. Направи картината на християнския враг като тройно лъже, толкова жива и за мен, че продължих да размишлявам върху нея дни наред. От ума си можем да видя лъжето, което казваме днес, по такова огромно напрежение, че две от нишките му започват да се посиват. На процентната нишка остава здрава и държи, докато напрежението ослабне. И двете процентни нишки не могат да бъдат завързани. Точно така и се оказа в истинските християнски враг. Идват времена на напрежение, когато двамата и съпругата може да започнат да ослабват и да чувстват, че не могат да се държат на самия Бог. И третата нишка е той я продължава и държи, докато ослабне напрежението и двамата съпруги могат да бъдат изцелени и възстановени. Слава на Бога. Така, стигнахме до брачната клетва. Сега може да се изправите и да станете един с друг. Махни в брата. Вижо, има видно. Чакай да ги заложа тогава. Така, Вижо, повтаря с мене към нея, гледай го в очите. Не гледай. Махни за гледай. Обещавам пред Бога. Небесните ангели на Христовата църква. Христовата църква. Да те обичам. Да те почитам дух. Душа. Тяло. Като моя заветна съпруга. Избраница на моето сърце. Обещавам да се грижа за теб. Да те защитавам. Дайте един микрофон, бе. Дръж там пред тях. Какво стоиш тук? Да се обърни се. Така. Слушай си. Да ти бъда верен. Повелявам Божия свят. Закон при всичките си дни. На живота си. Във време на радост и скръб, богатство, лишение, здраве, болест, докато смъртта не раздели. Обещавам, че аз и моят дом ще служим на Бога. Сега може да се вижте. Чакай сега. Не съм бъркайте, моля ви се. Кое е бърза ли? Стай ли? Чакайте, аз ще ви сложа. Моля. Няма ли някой ножица? Няма ножица. Микрофона да ще не. Давайте насам да може. Сега слушай хубаво. Обещавам пред Бога. Небесните ангели и Христовата църква. Да те почитам. Да те обичам. В дух и душа. И тяло. Като мой заветен съпруг. Избранник на моето сърце. Обещавам да се грижа за теб. Да се покорявам. Да ти помагам и да бъда вярна. Като повелявам Божия свят закон. През всичките си дни на живота си. Във време на радост. В скръб. Богатство. Лишение. Здраве. Болест. Докато смъртта раздели. Обещавам, че аз и моя дом ще служим на Господа. Амин. Повисвания на Да, Мишо, да ми кажеш как се чувстваш? Много добре.
Следващия път. Oh my god. Да, оп, савра канан галси на туре харика. Сырото му харен галча. Хариканан на интернет викам само и чавре на гал. Марио сетан галча. 3 метра вдясно че. Бъдете благословени. Ай, седете сега, айде седете и I čak od vas prezgrafno može